Добър вечер, господин Стайков. Добър вечер. Калоян Стайков от Института за пазарна икономика. Това беше много интересен сюжет, че профсъюзите КНСБ са готови на мълчалив протест. Те дори днес оповестиха цял график с такива мълчаливи протести, защото не са съгласни с това, което беше създадено днес от парламента, от депутатите, фонд за енергийна сигурност, който да акумулира тези 5% от приходите на електропроизводителите. Сега, големият въпрос е дали наистина този фонд ще може да бъде спасителен за НЕК. Този така наречен тарифен дефицит, дали може да бъде излекуван по този начин? Целият дефицит няма как да бъде излекуван само с този фонд, но той със сигурност помага. Въпросът е, че създаването му като идея се зароди доста спонтанно, без каквато и да било оценка на въздействието, без оценка на това какво ще бъде влиянието на върху централите, които трябва да плащат тези допълнителни приходи и в крайна сметка без да се оцени тяхното текущо състояние, т.е. дали те могат да посрещнат тези допълнителни разходи. Всички знаем, че през последните години съвсем целенасочено Комисията за енергийно и водно регулиране съзнателно натискаше инвестиционните разходи на компаниите, за да може да се потиска и цената. Със всички последици за сигурността на енергодоставките. Това означава допълнителна декапитализация на тези компании. Тези компании, които имат достъп до свободния пазар, естествено ще прехвърлят този допълнителен разход върху своите клиенти, но тези, които остават на регулирания пазар, все още не знаем всъщност как ще бъдат третирани. Не знаем дали този допълнителен разход ще влезе в регулираната цена. По закон би трябвало да влезе, защото в закона за енергетиката пише, че всеки икономически обоснован разход, който е свързан с производството на електроенергия, трябва да бъде отразен в цената. В крайна сметка това е икономически обоснован разход. Защо ще влезе ли, няма ли да влезе, как ще се оценява, никой не знае. И това определено създава много сериозни проблеми в сектор, който е доста инертен и като цяло трябва да има голяма предвидимост. А в крайна сметка за 7 месеца имаме 5 пъти промени в закона на енергетика. А и освен това ефектът, чисто финансовия ефект на този фонд, няма да бъде толкова значим, че за да бъде преглътнат хапа. И преди да отидем към темата за американските тецове, да ви попитам, създаването на този фонд и изобщо тези движения, които се предприемат сега, по какъв начин кореспондират, по какъв начин ще се слеят с либерализацията на енергийния пазар в България, на електропазара? Реално погледнато няма значение дали говорим за цена за задължение към обществото или говорим за отчисление на някакви приходи от производителите на електроенергия, тъй като в крайна сметка всички тези цени се плащат от крайните потребители. Тоест, независимо дали ще имаме една цена на електроенергия, която е хикс и някаква надбавка за цена за задължение към обществото или ще имаме по-висока цена хикс, хикс плюс 5 да речем, и по-ниска цена за задължение към обществото, крайният разход на потребителите на свободния пазар в момента и евентуално след либерализацията за всички останали потребители, ще бъде по-висок. Така че в момента просто се създава една иллюзия, че едва ли не всички поемат някаква част от това енергийно бреме, както потребителите, които трябва да плащат по-висока цена, така и производителите, които ще получават по-малко приходи. Но това, което не се казва, е, че всъщност производителите ще прехвърлят този допълнителен разход веднага върху своите клиенти. Това, което ще се случи. Ще видим как ще се развият нещата в следващите месеци. Накрая, вече отивайки към международните теми, да кажем, че се очаква най-сетне да бъде подписано споразумението с така наречените американски тецове в Марица Исток, но по-интересното е, че трябва българския енергиен холдинг да емитира дълг, за да плати една голяма сума. Не се чуват, няма съобщение за това, за емитирането. Не, няма информация. Единственото, което знаем от официални източници, е, че се обмислят варианти. Каквото и да означава това. Няма варианти за кое? За емитирането на дълг? За това как да бъдат набавени средствата, чрез какви инструменти и така нататък. Няма информация, която допълнително създава още проблеми, защото изплащането на този дълг е тясно обвързано с намаляването на цените, които НЕК ще плаща в бъдеще. Е, това е част от споразумението. Точно така. Така че ако тези пари не се намерят, не да се намерят, защото не е като да ги търсят, но ако нека успее да се разплати с централите, няма да има намаление. Означава, че цената ще остане висока. Така, и че всичките сметки, които комисията е правила, всъщност са грешни
и означава нов тарифен дефицит или текущ дефицит, може да се нарича. Слава Богу, че се размина поне за сега или до есента гръцката криза, така че на дълговите пазари има успокоение и ако бъде имитиран дълг, ще бъде по-спокойно България да заеме средства. Много ви благодаря, Калоян Стайков, експерт от Института за пазарна икономика. И сега отиваме към световните новини. Започваме с, разбира се, развитието на събитията около Иран.